Почваме! Здравейте хора, днес ще играем Poppy Playtime Chapter 2. Направили сме едно видео, обаче сме стигнали до посредата. Абонирайте се за subscribe, ударете лайк бутон и се абонирайте за канал. На Poppy Playtime Chapter 2. Айде да започваме. Така. И сега както трябва да видите. И сега трябва да разбера какво трябва да правя. Да, защото той не га играл тази игра. И... В момента операторът снима. Да. И аз имам оператор. Да, аз съм казвам Мучко, той се казва Краси. Ние се сменяме на оператори. Да. Трябва сега да се намеря нещо. Така. Както виждате, той е стигнал напред. Така. Хайде да взема с тази стълба. Добре, той загадва загадките. Така. Другия път, като пак снимаме с моят приятел Краси, ще взема лабубо и ще го отворя. Да видим какво ще се падне. Какво трябва да правя? И нека сега да видим какво трябва да направя. Взимаме това там. Така. И взимаме това там също. И това там. И в момента Краси не знае. Краси просто искаше да се опита, да, но ще се научи. И до година ще се опитам. Ще снимаме нови видеа и ще имаме много последователи. Ще се опитаме да имаме. Ще опитаме да миниме рекорда на Анди Студио. Още малко остава, Краси, още малко. Така, хора, след малко видеото трябва да спре, защото